искаш ли да дойда да дръпна и да извикам мерси? Мерси, да. Мерси, дръпни ще. Пилотите стават като Добре, няма съберат. значение, не се събличи. Здравейте, здравейте, много млади момченци. Служи червена точка презумптивно за всеки случай. Много млади момченца, може да седна в някой сектор. Не да сядаш, там стоиш. Да се разчекна между 6 стола. Няма да се разчекваш, сядай тук. Гледате ми красива, нетокана. Добре, така е, наистина, ти си красива и натокана. Сияйна. Да. Но... Айде, не! Ще ви кажа нещо. Казвай, айде. Лесно ми на жените. Събудят се сутрин и се нарисуват лицето с грим. Такова, каквото искат. Нали така? Да, така е. А мъжете с какво се родили, с това си ходят. Нали, Славчинци? Да, между другото, като каза жените, след няколко дена е 8 март. Ще трябва да... А мъжете с какво се родили, с това си ходят. Да, 8 март, къде ще ме поканиш? Ами не знам, ще видим. Тук някъде по телевизията. Както каза човека, ние даже не сме ретро, ние сме над ретро. Може и извън телевизията. Няма да стане. Ако искаш да отложим поканата за 4 месеца, да се поканим извън телевизията. Сега, не, съкани къде си искам, Ставчо. Аз съм събрала пенсия, всичко е възможно. Не се тревожи, казал съм ти си затворил буркани, пресичане, няма да се оставим никогиш. Не дей се тревожи, няма значение. Аз не се тревожа, напротив, радвам се. Ще се оправим, няма проблем. Кога се оправим? Чакам те вече толкова време. Ще се оправим, не се тревожи. Ма ще остане, баба, вече. Ти си вече няма много да дърпан. мога да съм ти интересна. Не, ти сега не си ми интересна, но по някакъв друг... Да, толкова годишен. Имаме подпис и печат в общината. По друг начин ще се справим. Не се тревожи. Добре, моето момченце. Да, няма проблем. Дано се провали всичкото това нещо. А защо трябва да се проваля? Да си почини малко. Его към 60 години си, поживей си малко, толкова неща направи. Толкова неща направи. Тук толкова неща, 14 години, поживей си малко, иди си на село, там в това, толкова неща. Да гледам там животни. 4 договори подписат, бъде толкова ще си почина, няма проблем. Не се тревожи. И ти също с мен също не се тревожи. Двамата си почиваме. Не, двамата това почивка ли е ставиме? Ще се мъчиме, да? Като сме се врекли в любов, се търпиме. Какво да правим? Добре, айде да купичеш, ще оставим мене на бир. Не мога да те оставя. Ти си моят следур и идол. Добре, Искам да ме обладаеш. Глупаво е. Аз искам да ме обладаеш с поезия. Добре. Ще ти дам от моите песни, както казва... Защо? Какво ти е на песните? Аз повече самочувствие. Какво ти е на песните? Защо така? И аз повече самочувствие, защо така се отказвам? И знаеш колко никадърници имат. Какво е се? Аз самочувствие. Сега, искам да... Избира се. Имаш и ти своите качества. Какво са мачка тук всички? Които го мачкате... Ми тормозите момчето. Айде, давай сега, давай. Високото. Благодаря за защитаваш. Да ви се похваля. Как отиде Радка, то вече и по... Разширете това студио, хората сядат, господине, по аварийните изходи. Толкова можем. Това са нашите възможности. Що не направите на стадион Васил Левски? Студио. Да. Там играят Левски ЦСК, както и националния отбор по футбол. Само те. Ние един път сме го ангажирали за концерт, то беше преди 2 години. Направете там студио голямо, да седнат хората, стоят по гледай. Няма да има къде да се излъчваме. Добре, давай нататък. Хайде, престани! Представям, искам да имаш самочувствие. Не искам да си така смачкали, да те мачкат. Моля ти се, кажи, аз ще имам самочувствие от тук нататък. Аз ще имам самочувствие от тук нататък. Благодаря. Моля. Да ви се похваля. Отидох на сляпа среща, Славчо. Какво е това сляпа среща? На сляпа среща. Момчето от срещата ме пита как да те позная. Викаме като отидеш на срещата, като се зададе жена, за която така си помислиш, дано да не е тая, а да съм аз. Както се срещате друз, срещата се провали. Затова заложих на сигурно и се срещнах с моя любим
Маги Халваджан. Значи... Даже ако не бях подписала договора с тях за конфиденциално, щях да кажа, че правихме женско трио. Аз, Маги и Джуди. Значи, искам да спрете... Да се спрат вече. Не да спрете, защото вече стига толкова с този Халваджан. Да. Дайте си, тук имате си други неща, с които да се шегувате, стига с тия... Тук... Кажете им го. Казвам им, ето аз непрекъснато казвам, явно по телевизия трябва да го кажа. Стига вече Маги и Джуди да си правят каквото си правят. Айде. Да. Тогава да върне от начало да смена имената с Любо Евтими. Какво тогава? И с Тончо и с Марта. Защо говориш сега? Добре, кой да каже? Трябва да сменим имена. Ми работили сме с тия хора. Добре, ние сме работили с тях. Всички сме работили. Защо сега трябва да говорим за тях? Добре, кой да говорим? За който искате, ма не за тия хора, с които сме работили. За който искате някакви други. Добре, айде да изберем някои доброволци. Добре, айде давай, стига толкова, почваме да досваш. Ето, искам да имаш самочувствие. Така искам да си. Не само да те мачкат. Я досваш ме. То няма, аз се отдържам, се контролирам и няма. Не дей така. Имаш качества, да знаеш. Искам. Добре, няма да те мъча. Имаш качества. Престани! Добре, няма никакви имена. Там ще оставим пегел и всеки може да си сложи каквото иска име. Така. Там, като се натаралянкахме вече, че не знам и аз къде. С кого? Нали ми забрани? Добре, айде, с които си бил. Да. Се роди най-новата ми любовна песен, която ме е учил най-добрия в шоу-бизнеса. Кой? Маги. Това сериозно... Добре, бе, с мен, бе! Как да... Бе, с мен! Как да кажа, че си се ме научил на песен, като... Дали знаеш, че... Престани с това, Маги! С мен! Ма той ми научи да пея. Как ти ще ме научиш да пея? Маги те научил да пееш! Да, той! Той не е певец! Той затова ме учи, той такова практика. Той ми е по теория. Очаквай да кажа. Той Маги ми е по теория, докато Тончо ми е практиката. Айде, стига толкова! Не съм дорме, или приживи. Така, ще изпея песента по-нататък кън. Сега ще ви кажа, че съм малко притеснена. Бе, ти притеснена. И леко изпотена. Да, моля се, това да не влизаме в подробности. У мамини няма вода. Ах, тяхната майка. Да. На майка и татко ги... Не се отнасяха в детството. Добре, затова ги попсувам. Добре, давай, айде сега. Така, няма вода. Добре, че си нося газирана вода. Къде е това? За по-удобно за подмиване. У мамини. Газирам... С газирана вода. У мамини е хубавото, но по-хубаво у бабини. Много обичам да ходя на гости у баба ми Потка и дядо ми... Баба ти не се казва Потка. Тя се казва с ума, не мога да го кажа. Баба ми се казва... Да. Айде, и какво? И ти се подми там и какво става? Как се казва баба ми? Баба ти как ще я се казва? Се казва баба ти. Не ми дядо ми Потю. Не ми... Казва ти ба Потю. Да, те се срамуват и те от имената. Какво мисли сега? Но най-обичам да ходя на гости при Чичо Курти. Нали съм народна певица, трябва да си пазя гласа. Това е добре, правилно. Учителят по пеене ме посъветва. Рядки за гласа трябва да гълташ по 2 яйца всяка сутрин. Това е хубаво. На другата сутрин му се обаждам и му викам друз. Викам, аз гълтнах яйцата. Ма не мога да ги държа цяла сутрин. Той пита, що? Викам, защото съсета трябва да си ходи. С годините човек се променя, помадрява и става по-дълбок. Това е хубаво. Как е Радки толкова дълбока, да? Че преди да спят с мене, хвърлят капачка и чакат да удари дъното. Знаеш ли, като падне кофата в празен геранга? После пускат и канарче,
Защо? Защо? Аз ще ви обясня. Защо? Както правят миньорите, защото има опасност от газ гризу. А да ви кажа с нощи как се изплаших. Много се изплаших. Бре, Прибирам се вкъщи, влизам в спалнята и що да видя? що? Христо Пимпирев. Спалнята ти Христо Пимпирев. Христо Пимпирев? Какво прави Христо Пимпирев? Първо видях носа. Да. Викам, той е. Тараше ми нещата. Да. Развиках се, викам, защо ровиш в нощното ми шкафче? А той вика, изследовател съм. В шкафчето ти открих 3 нови вида пингвини с вибриращи човки. Са пингвини той. Така, ето че Христо настъпи Пимпирев. момента. Ще пееш ли? Ще пея, ако искаш, след като мина те и тогава. Не. Ти ще пееш сега. Зрителите Ти няма да видят- ми предлагаш на мен кой какво да прави. Искам. Аз съм той, който Така решава. ти искам със самочувствие. Аз решавам кой какво да искам, прави. точно така. Не, ти не ми Точно предлагаш. така. Точно така. Разбираш ли? Разбира се. Така ти искам, със самочувствие, а не да те мачкат всички. Ти ще пееш сега. Ще пея. Ти. Евгений, моя художествен ръководител. Между другото, аз съм като Фреди Меркюри, мога да взема 4 октави нагоре и Можеш надолу. да вземаш глупости. Мога да го изпеете. Така. Добре, айде, какво ще пееш? И аз не знам какво. Как да не знаеш? Нали кажа, че подготвила песен? Моля. Подготвила си песен. Това е родопска песен Родопска. от Армения. От... Маестро! Как родопска песен от Армения, бе? Да. Защо пък не? Добре, айде изпея. Как се казва? Не искам да я издавам, защото няма да е интересно на публиката. Тоест тя е без име. Има име. Което е? Пустоно, лудо и младо. Айде. Не ли се тъглавите? Точно така. Така ли не? Тук нямам текста. Пустоно, лудо и младо, най-ми маки халваджан. Нище ме маки халваджан, чолката с нашката му дам. Дали да му дам на халваджаян, ага ме слави кльота оттам. Дали да му дам на халваджаян, ага ме слави не пуща отсам. Пустоно суе кирачко, ищет ме майко халваджан. Ищет ме майко при халваджан, хайдри мелинка да се дам. Дали да се дам, че как да се дам.